вече натварихме колите, макар и с известно закъснение. Ще сме готови да тръгнем, останаха една-две коли само да се вържат и потегляме към Търново, където трябва да натовариме и седмата кола. Автовозът вече пристигна във Варна и сега започва разтоварване, прибиране на колите в подземния паркинг, където ще нощуват и утре сутринта вече се подреждат в бокса на външния паркинг пред МОЛ Варна. Днешната програма, съдържанията вече са по местата си, паркинг е ограден. Сега ще направим една работна среща с ръководството на МОЛ Варна, след което изкарваме колите от подземния паркинг, където нощуваха, и вече оформяме бокса. Дами и господа, и Ивайло Алексо!
наистина. Няма ли че напад всички за Кристиано Ронално? Ах, мати, късиш!